Добър ден! Сега ще ви покажа как да си обезвъздушите радиатора в вашето жилище, след като се пусне отоплението. Първото нещо, което трябва да си подготвим преди да започнем нужните инструменти, които ще ни трябват за обезвъздушаването. Кърпа, съд, който да събираме водата, която ще изтече, отверка права за единия вид обезвъздушители, ключе, ако имаме под ръка, които може да се купят от някои магазини, и другия вид обезвъздушители, ръчни, за които не е нужно някакъв по-специален инструмент, които се отвъртат на ръка. Така. Първото нещо, което вентила е в нормалното си положение, както си ползвате. Топлина, затваряте го до нулево положение. След това взимате си съда, който ще събирате водата, кърпата, за да пазиме все пак, и отваряме наляво, за да може да започне да излиза въздух. Изчакваме да излезне въздуха и да потече плътна струя вода. След като потече плътната струя вода, отваряме вентила до 5 и изчакваме още 5 до 10 секунди. Не повече. Затваряме ръчния обезвъздушител и подсушаваме каквото, за да не остане да тече. Донатягаме малко на ръка и се връщаме и поставяме вентила в предишното си положение. Това е.